дойде време, в което не трябва вече да се очудваме на абсолютно нищо и да съдиме никой за нищо. И трябва да почваме да свикваме с това. Защото от тук нататък всичките неща, които се случват в нашите животи, в интернет, в обществата, в държавите и по света, ще стават още по-извратени, още по-различни и странни. И ние, за да можем да еволюираме с планетата и с всичко, което се случва, не трябва да съдим. Ама това мислиш, че е някакъв вид еволюция, която се случва, или деградация по-скоро? Ще го приемаш като еволюция. Кой определя кое е деградация? Не, аз те питам. Питам те, според тебе. Това е еволюция, чиста. Това не е еволюция, защото реално тези хора... Кой казва, че е еволюция? Да, кой казва, че е еволюция? Всяко ново нещо е еволюция. Ма това не е еволюция, тези хора стават зомбита. В смисъл, това не е нещо, което е еволюция. Те стават много по-лесно манипулируеми, много по-лесно... Ти еволюираш в зомби. Какво? Това е... Падаш надолу. Не еволюираш, защото зомбито... Кой казва, че зомбито пада надолу? А кой казва, че зомбито е над тебе? Реално. Не бе, еволюция се нарича, когато дадено нещо еволюира в различен биологичен вид. По-скоро не. Еволюцията е нещо, което дадено нещо се променя в по-добра версия на себе си. А не, че се променя в нещо друго. Това е еволюцията. Ама ти защо да не си по-добра версия на себе си от това, че днес качвам лайв, който... Това е все едно, сега да станем ние маймуни пак. Това според теб еволюция ли ще? Това е била еволюцията. Това не е еволюция. Не можем да станем маймуни. Но аз ти говоря не за хората. Говоря ти за цялата ситуация на Земята. Ние еволюираме. Ние ставаме един общ организъм. Всички хора на Земята. Както каза, ти сме в твоя подкаст, няма да спорим, а? Аз ще споря с теб, защо не мога да ги съда? Хората, които някакви такива неща, които ни харесват. Има някакви неща, според мене, които ние като хора, като общност, като човечество сме приели за... Добре, сега ти ще ми питаш, кой е казал, че сме го приели? Задължително, да. Някои неща, които са така световно приети или човечество приети, че трябва да се спазват, нали, да бъдеш добър, да бъдеш добър, да помагаш, като имаш възможност, да бъдеш, да се фокусираш да направиш света около тебе по-добър. Как някой в YouTube, който събере 40 000 човека да му гледат как цъка ротативки, прави света по-добър? Ами ще го съда. Ама кой каза, че е по-добър от тебе? По-добър. Казвам, че неговите дейност не прави света по-добър. Така е, аз не съм казал, че... Ама според мен, нали, всички сме на това мнение, поне така си мисля, че, не е редно. че ние трябва с всичко, което правиме, да се стремим да правим света за нас и хората около нас и там реципрочно за цялото човечество да е по-добър. Тоест това би било еволюция, реално. Да създаваме стойност. Да. А този пише ротативките как създава стойност? Информира хората, които играят ротативки, как да играят ротативки. Което после следва в това тези хора да си залагат личните спестявания, да губят и накрая след 1, 2, 3, 4, 5, 10 години, примерно тези 40 000 човека са загубили много повече. Добре, само да сложа шапка на това нещо. Моля да има дупка в шапката. Да, то е така, както каза, трябва да създаваме стойност. Аз смятам, понеже ти го добавиш, че трябва да създаваме стойност, аз смятам, че създавам стойност всичко, което правя. Това като моя защита на това, което ти каза. Кой казва, че създава стойност? Всеки от нас, 4-мата, 5-мата създава стойност, то е много висока, затова сме една вибрация, затова сме приятели. Но, това, че има такива хора, които безмислено цъкат и бля всичките неща, които каза, няма да се промени никога. Как тези цигари, примерно, създават стойност? И хората, нали, каква стойност има тук, ето? Да се довърши само. Искам да кажа, че технологиите в днешно време са толкова напреднали, че ние ще знаем и ще разбираме и ще получаваме много повече информация, колкото преди един век. И това ще ни дава възможността да съдиме много повече, отколкото сме съдили преди. Но точно това не трябва да се случва, за да не се разцепват тия пластове на земята и да има безмислени спорове, безмислени разграничения между хора и личности. А ти забелязваш ли, че вече с времето нещата се движат в тази посока, че започваме да съдиме все повече и повече? Да, ние съдиме, ама много лесно приемаме. То не е само заради информацията, дори е така да видиш нещо навън, което се случва, ти просто ще го осъдиш това нещо, няма да се включиш по някакъв начин да помогнеш, да бъдеш полезен, да направиш нещо в добро на човека, който има нужда, просто ще... Да. Нали така? Там в Star Wars знаете, че има 100 раси. Примерно. И други такива sci-fi филми сме гледали. И в повечето такива sci-fi филми, където става въпрос във Вселената, примерно отиваш на някаква планета, където от всичките вселени има бит пазар, примерно,
и каца с овалката и в един град, където има различни видове Да, зелени, оранжеви, жълти едните хора, се бият, другите си пикаят роботи. на главата, четвъртите се колят с ножове. Обаче главният герой винаги минава покрай тях и не съди никой за нищо, защото различните вселени имат различни обичаи, различни принципи. Ние трябва да стигнем до това ниво, в което ти приемаш тия, че цъкат на рулетка, тия, че правят това, че тия, че правят това. Просто защото сме на едно място и не трябва да се съдиме всеки собственици. Да, ама тези хора там не са на едно място. Те просто за малко са на едно място. В следващия момент те си отидат всеки на неговото си място и си продължат. За тия филми. Всичките тия филми, ако се замислите, без Predator vs. серия ние тея, които стават въпрос примерно галактическия стопаджия, Star Wars и така нататък, тези филми са създадени от хора, които живеят на Земята и са живи. Тоест, респективно, ако някой човек жив може да създаде сценарий и филм, който да го пресъздаде в роман или в книга или какво да е било, или във филм, и да го напише това нещо, това означава, че това нещо може да се случи. Или ще се случи. И има една така теория, че всичките такива неща, които са написали, излязли в кино и в романи, ще се случат. Почти всичко от тях се случва. Просто защото хората един вид виждат бъдещето. Защото хората, които са режисьори на такива филми или на романи, писатели, те някакси имат едно такова виждане за бъдещето. Те затова, нали знаеш, един човек, който пише какво е. Той седи в тях с години и пише романи. Един роман не е като модерните романи, ChatGPT и е готов, имаш роман. В Амазон да продаваш романи. Защото едно време някой писал романа си, примерно Хемингуей 6 години. Аз не съм съгласен пак с съденето. С? Съденето. Добре, да го духат всички. Така ли? Не е редно. Да го духат по няколко пъти на ден. Както каза един наш министър.